той снима. Виж на човека това. Му купим друга, бе, нали викаш, че съм бар. Като новотела живееш. Как вади на парцал. кантарка, такова. Като парцал я вади. И малко уважение към рибите. Рибите разкръвавия. Цунка е за зъби. Дай ти ни клещи. Аз те снимам сега, не мога ти дам, иначе имам, ама... Чай да взема ножа да филтрираме. Ще купа на малкия дюдюн. Мъчи хайвана. Такива ми трябва, виж, такива. Да. Ама тая е хубава на колегата, не знам откъде. Бомбон.